напусни. Това, което направи, е непростимо. Изключвам те от училището за магии. Феникс, Да. забравих си магическата пръчица. Това не е проблем, може да ползваш тази. Благодаря. Моля. Днес ще разучим магията Маконос. Маконос? Каква е тази магия? Нямам търпение да разбера. С магията Маконос даваме сила на този специален предмет. Специален някаква си розова плочица. Не е някаква си. Внимавай с думите. Така. Редук! Бива сте, да не се караме най-добре. Да, най-добре. Да минеме по същество. Гледайте внимателно. Маконос. Огън! Маконос, край! Много интересно, може ли аз да опитам? Разбира се, сега е твой ред. Маконос! Огън! Защо излиза пушек? Нали трябваше да излезе огън? Нищо, питай отново. Маконос край! Маконос огън! Приятели, не е важно да има огън и пушек. Е важно да има любов. Абонирайте се за канала и натиснете лайк, ако ви е харесало сериалът. Четвърти епизод, следващият е финал. Знаете.